Жоро, колко часа е, бе? Колко толкова бе? Чакай, колко толкова? 10:20. 10 часа, всички под 18 трябва да си вкъщите. О, добре, инспектор, мамо. Ако Стига, това бе. да разбере, знаеш какво ще стане? Няма му казваме, какво по толкова? Айде, отивай да си лягаш и се прибери си буклуците и отивай да си лягаш. Какво ти става? Добре, че ли е такъв. Хола. Опа, извинявам. Жоро. Айде, Прекаляваш пак, вече. какво? Прекаляваш, 11 часа почти стана. За трети път закъсняваш тази седмица. Не. Бил ли си? Не? Само цигари съм пушил. Шегувам се, бе! Гледай, какво сигурно. Баща ти, ако разбере, ще ти откъсне ушите. Айде стига с това баща ми, бе! И ти Само го къде баща ми! ходи? И ти го къде ходи? Къде ходиш ти всяка вечер? С момичета бях. И тия момичета не може ли? Айде, по твоите време ти си била в 10 без 10 си била вкъщи. Айде стига, бе, мамо, бе! Стига, бе, Жоре! Какво? Стига детски работи, голям си вече! 10 часа... Значи за нещо може съм малък, за друго може да не съм за... В 10 часа вкъщи. Утре да си вкъщи в 10 без 10. Хубаво, айде, хубаво. Мамо! Загубил съм си ключа! Дете идиотче! На майка героиня. Колко пъти бе? Да, нищо, да. Добре е така. Какво пак ти си реши, бе, чакаш, бе, ти си се побъркаш, бе, жена! Абе, седи си, гледай си Така ще сериали! се побъркам, бе! Ма гледай си сериали, На гледай почти си... 12 баща ти ще дойде всеки момент. Мамо, я Ако си те... кинем си гадже. Какви гаджета, бе? Кой клас си ти? 9? Да, имам си гадже. Слушай сега, казва се Милена и живее в Драгалевци и трябва да я изпращам, затова закъснявам. Ще тръгнеш да я изпращаш в 8. Да, от 7:15. Ти какво говориш ти? Жоро, бе. Какво? Баща ти, ако дойде и разбере, наистина ще имаме проблем. Да, И си- аз, и ти ще имаме проблем. Виж сега, тате се прибира в 1. До 1 часа колко време? Виж, значи имаме време. Не, Спокойно. виж сега. Най-късно в 10 искам да си вкъщи. Наистина. 10:30. Наистина. Айде 10:30. Докато отида, докато се върна, ти какво искаш? 7 без 15. Нали трябва да се поцелуваме малко? Ей! Айде. Стига тинейджърски истории. Айде, така. отивам да си лягаш, че утре трябва да ставаш рано. Да. Не побъркам под полата малко. Жоро! Какъв Жоро, бе, аз съм. Къде? Не се е прибрал още. Как не се е прибрал? Ми е така, не се е прибрал. Ти обади му се. Звънях 2 пъти и не си дига телефона. Как не си дига телефона това момче? Това за първи път ли се случи? Ми, от няколко седмици закъснява от време на време. Колко от време на време? Защо не ми Изключи му каза? телефона. Защо не ми каза? Ти що не ми каза на мен? Той обещаваше, че следващия ден ще се прибере на време, 10 часа. Ето се. Какъв е сега? Кой ми звъни? Добър вечер. С Миланови ли говоря? Да, кажете. Старши инспектор Сотиров от 6-то районно се обажда. Сина ви е при нас. Нещо направи ли? Не. Добре е детето. Въпросът е, че след 10 часа сме го намерили на улиците и сме го прибрали. Трябва да дойдете да си го вземете. И подлежите. И да ви напомня, че подлежите на глоба. Да, разбирам. Добре. Сега ще видя. Какво е станало? Как е детето? Синът ти е в районното. Ай сега запалиш колата и я ходиш да го вземеш, защото аз съм пил. Сега тръгвам. Дай, върви, че сядай. Господин, аз съм... Абе, сядай, не се обяснявай и се обаждай на баща ти. Не мога да се обадя на баща ми сега, той е в чужбина, няма... И какво, и като е в чужбина няма телефон, обаждай му се бе няма. Защо да го... Добре, значи аз ще се обадя тогава в полиция. Не, моля ви се, ето, заповядайте. Как се казва? Не, тате. Тате. Как се казва? Да. Владимир. Нали вече Илия, бе. Добър ден. Илия... Да, с Илия ви говоря. Да! Да ви кажа, че синът ви е при мен в магазин Мираж на улица Народно Хоро 4. Какво магазин? Какво прави там?
Магазин за техника. Ами какво прави ли? Може би трябва да го попитате вие какво прави, защото се опита тук да открадне едни безжични слушалки. Не, верно, не съм се опитвал нищо да открадвам. Стана недоразумение. Чакайте малко, чакайте. Ви обадите ли се на полицията? Не, все още не съм се обадил. Изчакайте, ще дойда незабавно. До 15 минути съм при вас. Аха, добре, чудесно. Чакам ви. Да. Моля ви се, господине, извинявайте, просто... Утре ще ви донеса... Какво казахте, че се опитал да открадне? Безжични слушалки. 38,70. Опаковката е унищожена. Абе, ти на какъв се правиш, бе? Тате, не е това... На бандит ли се правиш, бе? Тате, не е това, дето такова, бе. Така, вижте, моля ви, не правете панаири в магазина, ако сега клиентите ще изгодят. Значи да ме поставиш в такъв срам и позор. На какво прилича това? На това ли съм те възпитал? Помолих ви, ако можете да не правите панаири. Да, извинявайте, ето, заповядайте. Ето ти телефон. Да. И няма може да ли напуснете обекта? Да, няма да видите повече сина ми тук. Ти не знаеш, че тук има камери. Ма тата, аз не съм искал да ги крада тия, просто ги взех, немах пари и забравих, че съм си ги оставил в Как ще джоба. забравиш? Айде млъкни, че не можеш и да лъжеш Не даже. можеш и като хората да лъжеш, бе. Тук не знаеш, че има камери. Хайде, ставай. И няма да казваме на майката. Аре бе, нямам време, имам и други клиенти, давай 40. Много е як. Ама нямам 40, имам 30. Какво? Айде, стига толкова. Какви Добре, стига, 35, имам още 5 лева. 35 ми висиш Айде, на ето на бира. тебе безплатно ти излиза. Безплатно, знаеш колко, нали знаеш колко пари струва в магазина това? Айде! Добре. Твоя век с чека ми вземат една 50 кинта, тук ти ми 35 лева и ми висиш една... По-лекс Бира. не мога да я пуснеш. Скъпите. Нали знаеш, че не мога да я пуснеш по-лекс? Ти ще кажеш, ти не ми се бъркай в... Айде! Сега и ти Ти влизаш. кажеш на Евгения, че и на нея съм и... Искам един парфюм. Съм си харесала. Какъв? Българи, черно. Имаш си толкова пари, бе. Айде, Се бе. разберем ли? Айде, ще се разберем. Се разберем, хубаво. Ако не ще купиш, ще продам, ей. Ето, мама, чай. Видях шестицата от теста. Браво, мама. Ето ти 20 лева да се почерпиш. Мерси, мамо. Аз ще тръгвам за работа. Да кажеш на учителката по география да те изпита пак, защото тази петица трябва да я елиминираш. Ще кажа, аз Да. още учих цяла вечер. Учила си, нали? Айде, кажи да те изпита и така. Чао. 45 минути го изтърпях. 100 милионната им покупка. 90. Да, Аенцото беше топ обаче. Кой? Фернандеш. Абе, ти какво правиш, бе, човек? Спиш ли изобщо? Да. А? Абе, не знам, ама направо час и половина от живота ми заминаха с нощи. Много зле свърши този матч. Добре, но ти си била голяма фенка, бе. Да. Прав. Даже само в петък, като играя долу на Василевски, ще ходя да ги гледам. Не си ходиш ли? Еми, може би и да. Що? Ами, защото ще ходим се напред, тук може да се съберем. Да ходим заедно. Може ли? Що да не може? Айде бе, какво става? Не бе, чакай бе, домашно чакам. Домашно. Абе, ние нямахме някакво домашно пък. Си тая, брат. Ако искаш, аз го измолиш, там да го припишеш. И за кога? За почина. Той е кратко. Да бе, да. Да си на се! О, къде си бе, Мацко, ще ти тяме. Провери си оценките по история, имам четвърк. Браво, по-ще побелели, ма. Здравейте, ученици! Здравейте! Здравейте, господин. Как сте? Супер! Супер и без домашни. Защо така, бе? Не, забравих. Вчера този мудрик ти ми казвам, гледай Челси. Кой е това мудрик? Много ме ядоса това. Аз не съм запознат с този предмет, защото, както знаете, занимаваме се с психология. Нека някой да каже, нека си припомним сега базисни неща. С какво се занимава психологията? Какъв е обекта на тази наука? Еми, нека Бена каже, нали, отличничка. Айде, Бени! Бени, с какво се занимава психологията? О-о! Остана.
Верно ли Наско на Лоу Пепър? Леле! Тук... Какво става тук, бе, Наско? Какво става, ученици? Какво Даже- става, бе, Наско? Какво става, ученици? Това даже не са правилни Чакайте малко. Не, какво става? Май. Албена! Албена! Какво ще си говори? Какво ще си говори? Какво е това нещо, бе, ученици? Не знам, но Защо така сега? Хайде сега, какво е това нещо, господине? Вие откъде падате? Какво е това Следваща нещо? сцена. А? Не пиеш човек и от толкова ще се напие. Това е, ти си мат. Ето, Албена! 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 Много трябва да Какво ти стола на става, това. момиче? Малко какво? Какво правиш, бе, момиче? Абе, какво е това нещо? Я ме погледни! Я ме погледни! Погледни ме! Погледни ме! Яна шамаросай малко, бе. Ти ще има ли шама? Еми такова дето, нали се такова. Не бе, не бе, не бе, не бе, за да се освести, не така. Да се пребива. И после насилие в училище, бе. сменихме тема. Алкохол! Изпила си цяла бутилка алкохол! Сега ще се обада на майка ти. Не съм ни се обаждайте, моля ви. Тогава на баща ти. Не говорите. Бащата какво прави в тази? Няма го. Няма, Нямаш му и телефона. Не, господине, Той е моля като ви. Филип, извън чатовете. Спокойно. Лекар, искаш ли да викнем лекар? Ало? Ало, Как ви се казва? здравейте, фамилията? господин Никодимов. Павлова? Да. Обажда се Госпожо класния на... Павлова, не е Павлова. Как се- Павлова, кой се кога обажда? Цено е тая по физическо. Цено ти е колежка, ако кажеш Павлова. Трябва да кажеш госпожо Павлова. Госпожо Павлова, Да? обажда се класният на Албена. Здравейте. Знаете ли, случило се е така, че Албена е пияна. Какво? Ами тук в двора на една пейка. Вие се шегувате как дъщеря ми ще е пияна. Тя е отличничка. Ами Тя не прави хубаво такива отличничка, неща. но ето, какво да направим сега? Какво прави в двора на Пила цяла училището? бутилка джин. Излезе от часа. Излезна от часа И след това не се и върна. след това не се върна. Ма, вие защо не ги следите тези деца, нали? Това е. И сега откривам в двора пияна. Ама не ги ли следите тези деца, нали? Сме ги оставили на вас, поверили сме ви ги. Как така ще излезе от чувство? Как така ще излезе от часа? Ама вижте, Вие защо сте я пуснали? аз не съм ми пускал. Тя просто си взе чантата и изтича навън. Аз не мога да прекратя Не вярвам часа. това да е направила. Вижте, Просто не интелигентна жена вярвам. сте, знаете, че не мога да... На работа съм в момента, не мога да изляза. Добре, тогава ще я заведа при директорката, така ли? Ами... ще дойда, но просто не мога в момента.